Според думите на баща ми, Бог да го прости, случката со Симеоновия вол средан се е случила веднага след Втората световна война. Кираджиите Кюстендил сообщили, че великите сили в Јалта решили србите пак да се върнат на границата. Таја новина потресла и ужасила селјаните край границата. Исплували спомените за побоиштата и изнасилванията на кралската жандармерија и си казали, че тука нема живот. И керваните с воловски кола, натоварени коне и хора, плъзнали през махалите и се заточили по прашните пътища към България. Есента беше топла и мека и щом като си прибра житото, първият ни комшия чича Симеон Лулето, дето живееше в Симеоновци над нас, на стотина крачки над границата, натовари в канатите каквото можа от подкъщинката си, натовари и кобилата, впрегна воловете Средан и Пладненко, след него жена му Стрина Райна, като сега я гледам, захапала перото на ямшика, за да не се чуе плачът и, снахата с бебето и трима синове. След тях и кучето минаха граница на разкръсие и отидоха чак за Бяла Слатина. Беше ми мъчно и тежко, че си отиват, ама не се разплаках. След една седмица кучето се върна. По цяла нощ обикаляше около къщата. Квичеше, виеше и накрая го намерихме през зимата, зависало пред кошарата. Та с това куче си прекарахме седенките през зимата. Все за него си говорехме и си казвахме, че е по-съглам домакин от чича Симеона. Цовис от глад и студ, ама не си остави дома. Това ме разплака. След това тръгнаха да си селват и другите ни комшии и роднини, кои в Оряхово, кои в Козлодуй, кои в Дъбник, кои в Плевен, кой на къде види. Селото комай-комай си спразни, останаха пусти къщи, плевни, кошари, хамбари и кочини, да те страх да минеш край тях. Останаха ептен стари и недъгави вдовици и сирачета, на които нямаше кой да им помогне и да им посочи пътя. Останаха и ония, на които не им се свидеше да напуснат бедните си домове, а бяха сиромащия дошия. Останаха и чорбаджиите, които ламтеха да приберат изоставените имоти. От време на време минеше някой от там и ни донесеше хабер, кои са живи и здрави и кои са се стопили от съклет. Ама пустите мъки не били до тука. На пролета, порусени и смазани, някои наши съседи започнаха да се връщат. Комунистите в България им скръцнали, че те били избегали заради капиталистическата пропаганда от братска Югославия и да се връщат по местата, защото когато настъпи комунизма, какво значение има дали ще си в България или в Югославия, навсякъде ще бъде рахът и благополучие. Та тия, които не успели да се настанят и да си намерят работа в вътрешността на България, пак натоварили каквото могли на колата и конете и поели пътя назад. Върнаха се, сведоха глава, млъкнаха и превиха гръб над дивиците си. Бях вече 16 годишен и си мечтаях и аз една вечер да прехвърля баира над Горно Уйно и да си отида в България. Ама майка ми Цвета, вдовица, тресна с юмрук и реши да си остане на огнището. Тука ми е оставил баща ти, нема да мърнеш от тука. То тогава не беше както сега. Думата на родителя беше закон. Имах и още две неомъжени сестри, пък и на мене ми беше свидно и се примирих за преселването. Бяха минали 7-8 месеца, откакто симеоновци се бяха изселили. Дойде хабер, че са се настанили там, поминували си. Историята с кучето тък му я бяхме позабравили, когато се случи другата свола, та ни посрами и ни направи бетер от добичетата. Беше 2-3 дена преди Благовест. Натоварих канатите с гюбре и впрегнах воловете да го откарам в градините. Сръбските граничари вече се бяха върнали, ама границата още беше хлабава, та си минавахме натам и натука. Пътят ми минаваше пред Симеоновци и като си карам воловете и трескат колата, стори ми се, че мъцна вол. Гледам, пред Симеоновата кошара стои Симеоновият вол, Средан. Помислих си, да не са се върнали човеците от Бяла Слатина. Не бе, нема никой. Само Средан си стои пред кошарата, гърчав, кожа и кост. Повика го по име. Той обърна глава и ме погледна едно жално. Та и на мене ми домъчня и ми потекоха сълзи. Добиченце, ама душица. И на него му докривело за дома. И къде се е свирало, колко време е ходило, Господ знае. Ама пак се е върнало пред кошарата си. Това вече истински ме разплака. Откарах гюбрето в градините и навъщане се отбих при чича Стояна Таласено. Той беше нещо баджанак на Симеона Лулето и му разправям за вола. Той не ми вярва. Дойде да го види и се прекръсти. Не може да повярва. Обикаля го 2-3 дена,
то добичето прегладнело, па го хвана и си го прибра. Нешто си праштаха хабер из баджанака и се разбраха. Чича Стојан го прибра, гледаше го, па си изорана есента с него. И ми расправяше, че правили сметка, един месец се бавил средан, докато пристигне од Бяла Слатина. Не си спомням този невероятен спомен на баща ми и се питам, дали днешните хора могат да изпитат чувствата, които са накарали кучето и вола на дядо Симеон Лулето да се върнат пред родната си къща и да се разплачат на тежката ни историческа съдба, която непрекъснато ни е карала да бягаме од родните си домове.